Така, така, айде, тихо и почваме. Значи лекция 9, 8, пардон, или 9, не съм сигурен. А би трябвало да е 8, защото пише 8. Днес ще говорим за бази данни. Миналия път някакво домашно, спокойно, този път ще имат. Но си е на Марта нещо ми се струва. Така. Нека да припомним, че курсът е специално подкрепен в нашето любимо училище, първо по които се град правят, и от ICNDG. ICN са били какви? Бум! Не, днеска не съм с ничия тениска. Така, миналия път за какво говорихме? Имахме упражнение, да. Преди това за какво говорихме? Безбитвите. Сега главния. Така, днес ще говорим за база задания. Въпреки че трябваше да говорим за обектно ориентирано програмиране, но в последния момент с Христо решихме да говорим за бази данни. Хубавото е и лошото, че днес PHP код няма да пишем. Само аз ще пишем, ще научим нов език. Но там имам време. Така. Първо да определим понятието бази данни, ама то го пише. Затова ще го кажа, че това е колекция от логически свързани данни. Какво означава това? След малко ще разберете. За сега просто запомнете, че е колекция от логически свързани данни. Тоест място, на което съхраняваме някакви данни, които се стоят за правен период от време. Тоест, докато не се изтрият. Прочно. Така. Следващото нещо, което трябва да определим, е какво е релация. Релация идва от английски relation, което означава връзка, зависимост. Но тук ще говорим само за зависимостта, свързана с бази данни. Вероятно това не е болест, че се зависим към бази с данни. Дори е нещо хубаво, защото ако не използваш бази с данни, ти... Абе, какво ти е да сте програмисти, да не знаете какво е база с данни и да не знаете как се използва база с данни, да не говорим, че да не знаете какво е базата с данни. Те е нужда да си чудовидител да знаеш Excel. Примерно. Да. Може да знаете вече. Говориш вместо мен. Та релационни бази с данни логически е бази с данни, които са свързани помежду си. Някакви бази с данни, които са свързани помежду си. По-скоро данните в базата са свързани помежду си, образуват някаква връзка и така нататък. В релационните бази с данни имаме няколко основни елемента. И това са таблица, колона и ред. Представете си, имате една таблица. Нали всички знаят какво е таблица? Каква е таблица? Това беше яко. Значи... Така. Ето това е една таблица. Един триъгълник, т.е. провъгълник. И всъщност това е таблица. Таблицата има колони. Това са ето тези вертикалните неща. Примерно колона А, колона Б, колона С, колона Д, колона Е. Така са означени в Excel. И редове. Първи ред, втори ред, трети ред, четвърти ред, пети ред, шести ред. Първи. Всъщност, в релационните бази с данни, под формата на таблици, това е една таблица, представете си, това е таблица, примерно юзерс. Под формата на таблици ние съхраняваме някакви данни. Тоест, имайки примерно базата, т.е. таблицата юзерс, примерно какво ни трябва за един потребител? Юзернейм, парола и примерно имейл. Айде сега име нямаме лист. И какво? Имаме една таблица пак така. С колко колони? С 3. Айде да добавим още една ID. Знаете ли какво е ID? Идентификационен код ни има. В базите с данни тези идентификационни кодове служат за идентификация, логично. Идентификация, идентични кодове и така. И всъщност всеки един запис, почти всеки един запис, в
базата с данни има уникален номер, точно това ID. И в повечето случаи като добра практика е първата ви колона в таблицата, в случая Users, но в която и да е таблицата, имате колона, която се казва ID. Която за какво служише? За идентификация на потребителя. Това е уникална скоро на потребителя. Каква е другата колона, която ни трябва? Хайде ви казвам тези. Username. Супер. Ще напиша един name за бук. Третата, парола, ще напиша пас за по-кратко. Може да си напишете пас, няма никакъв проблем. И четвърт. Има суп. Естествено, може нататък да имаме и примерно име, фамилия, кога е добавен, последна редакция, какъв тип е. В случая имаме база в прихи. И всъщност това е структурата на таблицата. Самото име и самите колони. Това е структурата. Структура на таблицата. Оттам нататък са записи в таблицата. Всеки един ред, това не го броите като ред, това го броите като нулево, като хединг, като означение. Да, означение. Това са просто означенията на таблицата. Заглавие на всяка една таблица. Оттам нататък имаме записи в таблицата. Примерно, ако имаме потребител, значи принципно ID-тата са auto-increment, което означава, че с нарастване се увеличават с едно. Сещате ли се? Примерно, първият потребител, ако няма никакви създадени потребители, ID автоматично ще бъде едно. Username ние си го задаваме, примерно, Benjo. Benjo. Парола, някаква парола. И имейл, примерно, Benjo at примерно gmail.com, примерно. И това е първият ред. Следващото нещо, примерно, веднага след това прави нова регистрация. И имаме нов потребител. А ID-то му какво ще бъде? Две. Ще бъде две, точно. А тук е начин ID-та не може да бъде. Започват от едно. Започват от едно и са целочислени числа. Имаме някакъв юзернейм, имаме някаква парола, имаме някакъв имейл. И всъщност точно това е една таблица в база с данни. Горе да осъзнахте ли какво представлява? Таблицата в база с данни е място в базата с данни, в която се хранява данни под формата на таблица. Колкото е объркано да звучи, това е. Но сега ще видите, че е супер елементарно като наподобно. Естествено, за да изградим тези таблици, ние по някакъв начин трябва да ги създадем. И в основата на създаването на таблиците стои стандартизираният SQL код. SQL от съкръщение Structured Query Language, който буквално се превежда език за структурирани заявки. Както PHP, неговата цел какво? Да имаме някаква динамика, да изчисляваме някакви неща и така нататък. Както целта на HTML е да означаваме страницата, така SQL, неговата цел е да създаваме заявки за бази с данни. И всъщност SQL се използва в релационните бази с данни. Или малко уточних какво са релационни бази с данни. Това са бази с данни, които са представени под формата на таблици, в която таблици има колони, редове и така нататък. С малко ще видите и нагледно как стават нещата. Просто трябва да наведем няколко термина. Следващия термин е MySQL. Значи принципно SQL езиците са много. Microsoft SQL, MySQL, PostgreSQL, SQLite и така нататък. Но ние специално ще работим с MySQL, който е нещо като стандарт в PHP. Не е стандарт, просто най-голяма част от програмистите използват MySQL по мои данни. Тоест, гледайки в интернет, това съм го разбрал, че MySQL, че програмистите в PHP използват основно MySQL. И всъщност сега ще видите, че MySQL не е толкова сложен. Но преди това, в
вместо да пишем някакви заявки или така нататък, защото SQL казваме, че изпращаме някакви заявки към сървъра, които да ни обработят данните за данни, можем това да го направим чрез PHP MyAdmin, който е базиран инструмент, т.е. имаме примерно бутон създай таблица. Там пишеш име на таблица. Ето искаш бутона създай, таблица се създава. След това ти искаш бутона, например, създай колона. Или създай, т.е. преди това база данни. Сега създай колона. Кажеш, сега имам колона ID, примерно число, чат, инкремент и така нататък. И всъщност по този начин вие можете да използвате PHP MyAdmin, без да използвате такива MySQL заявки, което доста ви улеснява между другото. Но това е само при създаването на структурата база с данни. След това ще видите, че вие самите трябва да си пишете заявки. И така, нека сега да разгледаме нещата едно по едно. PHP MyAdmin и MySQL по подразбиране са инсталирани. Абе, виждали се отзад? Са инсталирани по подразбиране и за да достъпите PHP MyAdmin трябва да напишете localhost наклонена PHP MyAdmin. И тук по подразбиране на тия компютри пуснат ли е PHP MyAdmin? Не, не би трябвало да е пуснато нищо, т.е. той PHP MyAdmin се е пуснат, но XAMPP не е пуснат просто. Там апачите, глупости работи. Нека само да ги пусна. Да, и всъщност може би трябваше директно тук да го покажа, че за да пуснете MySQL и той да ви работи, трябва от контролният панел да го включите. Как става това? Ами като заредя ще ви покажа. Така. Значи като напишете localhost на кой на PHP MyAdmin, какво ви излезе? Я вижте на вашите компютри там на тия... Супер! Значи на вас няма да ви, в повечето случаи няма да ви иска потребителско име парола. Аз съм си задал, но в случай, че не ви е зададен, автоматично ще ви покаже... Сега ще видите какво ще ви покаже, след като ми зареди на компютъра. Ще ви покажа една страница. Написахте ли localhost на кой на PHP MyAdmin? Моля? Точно също, да. Втори, трети, пети... Така. И всъщност ето това представлява, ама проблема е, че нещо контрастен много кофти. Това трябва да намаля ли да го увелича? Ми слагам си го на подразбиране колкото. Ето тук беше на хисейка. Ми толкова ще ти колкото виждате с какво да правим. И всъщност ето това представлява. В PHP MyAdmin всичко ви е представено визуално. И ви имате достъп до таблиците и до базите с данни визуално. Т.е. не е нужно да пишете SQL код. Защото за да създавате примерно една таблица, вие трябва да пишете create бла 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 бла. Дори аз не го знам, тъй като не ми се налагало да го пиша код за това. И за това използвам PHP MyAdmin, за да си създавам таблица. И следващият път ще видите как се използват в практиката тези таблици. Така, за да създадете таблица, отидете, ето тук имаме databases, не знам на вас на български ли вие. Бази данни се казва. На някои има на английски, на други има на български. Databases казва се бази с данни, ето тук отгоре, не знам колко се вижда, ето тук, нека да увелича всъщност. Ето тук отгоре трябва да кликнете. И всъщност от тук вие ще можете да създадете таблица, ето create database. Тук примерно казвате, че примерно ще правим... Система за вход, примерно. Или айде ще направим CMS. Кой знае какво е CMS? CMS е Content Management System, което се превежда система за управление на съдържанието. Кой знае какво е WordPress? WordPress? WordPress е система, с която може да се създавате сайтове. И всъщност ние в рамките на курса ще се опитаме да направим система за управление на съдържанието, с която може да се добавят новини, страници, потребители, коментари и така нататък. И първата ни стъпка е да създадем база с данни. Примерно ще кръстим MyCool или просто ще кръстим CMS. Избирате си име на базата
от колация, ето тук collation, отстрани трябва да изберете UTF-8 General CI, за да ви се поддържа кирилицата както трябва. От тук, от това падащо меню. След това натискате бутона Create, тук и ще ви изведе Database CMS has been created, т.е. базата с данни е създадена успешно. General CI. Така. След като сте създали CMS, т.е. таблицата, тя отдолу ще ви се покаже. Ето на мен ми е тук, CMS. Ето. Ще кликна тук. И ще ми каже, няма таблици открити в базата с данни. Значи, когато правите проект, хубаво е всички таблици да ви бъдат в една база с данни. В случая базата ни с данни се казва CMS, защото ще правим CMS. Ако, примерно, проектът ви се казва Facebook, как ще как се казва името на там базата? Примерно, може да окръстите MyShit или каквото си искате. Няма никакво значение. Няма никакво значение. Така. Но е хубаво един проект, една база с данни. Препоръчително. Сега има случаи, в които са много рядки, в които ви трябват няколко бази с данни, но в повечето случаи, 90% от случаите, един проект, една база с данни, точка по въпрос. А и между другото, не може да имате два проекта към една база с данни, които проекти не са... нямат нищо общо. Можете да го направите, но просто ще станат големи мешаници. И така, нека сега да видим някакви предложения с ръце, откъде да създам таблица. Логично. Създавате име, примерно ще почнем с users. Номер на колони, примерно, колко ги изброихме преди малко. ID, username, парола, 4. Супер, той ни подразбиране. Ще натисим бутона Go. Тук, тъй като компютърът ми е бърз, малко бавно зарежда. И тук сега, след като отгоре имаме юзър, че се ни казва таблицата, отдолу са ни полетата за колони. И сега, например, каква ни беше първата колона? ID. Препоръчително е всяка една таблица да имате ID в нея. Препоръчително. Следващото нещо, което избирате за всяка една колона, е какъв да й бъде типът. Те са int, varchar, text, date и така нататък. Int, какво е според вас? Си отчислени числа от int, съкръщение integer, да. Varchar е някакъв текст, който има дължина от 0 до 65535. Следващото нещо е текст, който е многоколонен текст. Значи varchar е едноколонен текст, а текст е многоколонен текст. Това е основната разлика. И date, какво е? Да. Логично. В случая ID какво да бъде? Int. Какво да бъде? Или тайни int. Следващото нещо, което трябва да окажем, е дължина на самото поле. Примерно, ако ID-то ни бъде 1000, каква ще бъде дължината? 4. Ако бъде примерно 1 милион? 6. 7. По подразбиране е 11 се задава, т.е. представете си едно с 10 нули, което е изключително огромно. Тъй, че това може да го ставите празно, ще ви бъде по подразбиране, което се зададе. Тук следващото нещо при създаването на поле е да му зададете стойност по подразбиране. В случая на ID нямаме стойност по подразбиране. Колация, това да бъде на кой език, нали, да работи, но тъй като тук говорим само за числата, тъй като колоната ни е число. Тук нищо не е нужно да избираме. Следващото са атрибути, които за сега не ни засягат. А, всъщност момент. Знаете ли какво означава unsigned number? Не указваме нищо. Значи, най-добре е сега това да го оставите така. Значи, мисля, че трябва да е unsigned number, т.е. unsigned, за да може да бъде само положително. Разбирате ли? Защото ако е отрицателно, значи ако зададете атрибут unsigned, трябва, означава, че са само положителни стойности на полето.
Следващото null означава дали да бъде с никаква стойност по подразбиране, т.е. стойност null. Следващото нещо индекс клас, прекалено така задълбочени неща. И ето тук, когато създавате ID, ето това ADO на черта и виждате ли го? Да. Съкратено auto-increment, pardon, auto-increment. Живял съм 6 години в това. Мислих, че се казва auto-increment. Auto-increment, което задължително ето тук трябва да имате тикче. За да може при всяко създаване на колона да става 1, след това следващо да бъде 2, след това 3, след това 4, след това 5, след това 6 и така нататък. И всъщност за сега това е достатъчно. Следващата колона, която ни трябваше, каква беше? Username. Ми пишем username. От какъв тип ще бъде? Integer ли? Я вижте. Varchar, тъй като потребителското име е на един ред. Varchar е достатъчно. Дължина, тук задължително трябва да окажем дължина. 32. Аз продавам до 250. Да, но какво ти юзър има? Добре, 255, така по-кругло. Тоест не по-кругло, но и... Айде, че не сте по-кругло. И че ти пиши, че ти пиши. Така, 256, не може 250, ако сухи да. Това беше бъде. Кое? Аха. Следващото нещо, за юзър не имаме ли стойност по подразбиране? Нямаме. Продължаваме нататък. Кое беше? Ще преизползваме кодировка. Тоест, така, за кодировката, тоест колацията, можем тук да си напишем UTF-8 General CI, което е супер, но колоната по подразбиране ще си бъде UTF-8 General CI. Защото преди малко точно кликнахме всичко да бъде UTF-8 General CI. Следващото нещо е какво беше парола. Пасворд. Пасворд. Паролата какво е? Текст? Варчар според вас? Варчар. Аз предпочитам да използвам текст, честно казвам. Не знам защо. В момента се чудя защо предпочитам да използвам текст, обаче не мога измисля основателно причина да използвам текст. Дайте го варчар с дължина 64. По-късно ще разберете защо 64. Друго ни трябва. И последното беше имейл. Имейла какво е? Текст. Имейла е текст, защото на текст, на полето текст, не е необходимо да задаваме дължина. И с тъй имейла може да е 256, ако може да е 500, а с дълги имейл може да бъде 500 символа. Но тъй като е възможно и тъй като не можем да предвидим точно максимална дължина на имейла, затова е най-добре да си го оставим текст. Аз принципно винаги го оставам текст. И така. И след това, за да запазим таблицата, познайте кой бутон натискам. Сейв. Малко по-отдолу, вдясно. Сейв. Цък. Processing request и... Вуала! Ето ние колоната. Таблиц. Таблиц users и така. Сега, например, ако искаме, примерно, да променим структурата, тъй като нещо сме пропуснали, примерно сега в бъдеще, примерно искаме да добавим име, според вас insert. Как да добавим колона и име? Insert. За insert ли сте? Обаче, ако натиснете insert, ще добави запис. А ние искаме да сложим колона. Така, нека да помислим. Много добро предложение. Значи, таблицата от какво е част? Тоест, колоната от какво е част на таблицата? От структурата. Тихо сега. Ясно, добре. Значи, колоната е част от структурата на таблицата. Затова избираме structure. И тук ще ни се покаже цялата структура. Можем да редактираме, примерно... На username трябва да кликнем тук и да натиснем change. Можем да изтрием, като натиснем drop. Но можем ето тук отдолу да добавим еди колко си колони, примерно две колони, в края на таблицата, в началото на таблицата или след определена колона. Примерно искам да добавя name, т.е. една колона, след
Password. Какво трябва да направя? Кажете ми сега. Ами, добавяме... Чакай, дай някой друг. За да добавя колона след name, какво трябва да направя? Т.е. след имейл, какво трябва да след password? След password? Какво? Откъде? Само че. Така, да, значи добавяме една колона след, само че тук трябва да изберем after password. Натискаме бутона Go и какво искаме да добавим име, нали така? И примерно ще окръстим име, какъв ще бъде типът? Varchar и дайте някаква дължина. 50 символ, примерно. И натискаме бутона Save. И ето, променихме. Виждате ли, ето тук това. Alter Table Users. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Виждате ли това? Ето това е един SQL код, който ако го изпълните, ще бъде добавено, ще бъде направено същото действие. Тоест, вместо ние да пишем ето този цял код, alter table users, add name, varchar 50, not know, alter password, ние може просто да кликнем add new column, after password, тоест, както направихме преди малко. Добави колона след имейл и да, и всъщност си спестяваме работа. И всъщност PHP MyAdmin е точно това да ни улесни да създаваме по-лесно структури на бази с данни. Следователно структури на таблици. Примерно понякога ще ни се наложи да вкараме някакъв тестов ред. Според вас откъде се вкарва ред запис в базата с данни, в таблица? Вкарвам! Insert. След като натисна бутона Insert, ето тук отгоре, какво ще иска? ID, username, password, name, email. ID, ако го оставите празно, ще бъде под разбиране, в случай, тъй като нямаме никакви редове, ще бъде колко? Едно. Едно. Ако приемаме 5 реда, окей. Нещо такова, но не баш. Ще видите след малко. Юзернейма си го пиша примерно Пенч. Паролата, някаква си парола. В следващите лекции ще разберем, че това е кофти практика да си пишете тук истинските пароли и да съхраняваме истинските пароли както са. Следващото нещо име. Примерно Пенчо. И парол, и какво беше следващото? Имейл примерно penchoklomba@gmail.com. И след това, за да го добавя, какво натискам? Кой бутон натискам? Go. И вижте сега. Ето тук имаме един код, виждате ли го? Ето този insert. Бла-бла-бла. Виждате ли го отзаде? Ми колкото се вижда. Идеята е, че този код е случай на две линии. И вместо ние да пишем целият този код, редът си ни бива добавен автоматично чрез визуалната среда. Сега вижте, ако го копирам и ако отида, според вас откъде се изпълнява SQL код? Откъде в това меню се изпълнява SQL код? Е, от DFR. И, логично. И ако тук напиша ето това insert бла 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 и натисна бутона Go, ще изкара грешка. Виж какво ще, стане. Виждате ли? Вместо да пишем код, кое беше по-лесно? Просто да натиснем Insert и там с какво на данните, нали така? И всъщност ето имаме си двете потребителски имена. Обаче, вие за да използвате MySQL в PHP, проблемът е, че трябва да знаете и MySQL заявка. Тоест, сами да може да напишете най-дългата MySQL заявка за добавянето на заявка. Което ще види, че ако следвате един логически принцип, не е никак сложно. И за това, разбрахте ли? Нека благодарим, разбрахте ли какво е пишем пара? Разбрахте ли кое пишем мани? Да. Ръце, разбрахте ли кое пишем мани? И по-голямата част е разбрал. За жалост Рада не е разбрал. Съжалявам, Рада. Точно на него не дека. Така, и продължаваме нататък. С синтаксис на MySQL, also known as
как да пишем MySQL за React? А? Така. И сега при малко, примерно. А, какво е AKA? AKA е also known as, да. Също така е известно като. Първата заявка е да изберем, да вземем всички редове от таблица. Каква е разликата между ред и запис в таблицата? Ръце? Никой? Няма никаква разлика. Дали ще кажем ред, дали ще кажем запис, няма абсолютно никакъв проблем. На английски row или entry, се тая. Така. Сега тук ще отворя Sublime. И ще пише малко SQL код. Така. Цък, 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 цък. Е, не, не, тия неща не трябва да ги гледате. Е, затворих го по грешка. Няма нищо, пак ще го отворя. Така. Хоп. Mac Classic. Цък, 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 цък. Вижда ли се отзаде? Ей. Така, значи, за да изберем редовете. Така, за да изберем редовете, какво трябва да направим? Как я избери на английски? Select. Да приемем, че е Select. Select. Какво прави това? Това каза на MySQL, че избираме нещо. Въпросът е, че още не знаем какво. Следващото нещо, напишете за сега звездичко. Звездичко, като я видите в MySQL, означава всичко. Сега пишете Select All. Да. Само, че пишете Select звездичко. Така, избери всичко от таблицата. Как е от? From. Таблицата, примерно, как се казва, че е таблицата с потребители? Да, обаче хубаво да пишете в такива кавички. Това не са ония кавички. Вижте над Tab. Tab копчето. Отгоре има един... Виждате ли, не такива по-специфични? Да, такива наклонинки малко. From users. И... Какво прави това? Нека да го прочетем сега. Как се чете това? Избери всичко от users. Избери всичко от users. Я да видим какво ще стане, ако този код го изпълним. Тоест, копираме го. От тук сега как се изпълняваше SQL код, че забравих? SQL. И тук ще поставим това, да видим какво ще стане. И като натисна бутона Go, вижте. Showing rows 0 до 1. И тук са ни показани двата реда. Вижте ли? А според вас сега, за да избера само първи ред, какво трябва да направя? Дайте някакви идеи, предложения. Да, е срано. За да изберем колоната, т.е. изберем реда, който, чието ID е едно. Какво трябва да напишем? Значи, нека първо си помислим на ум. Трябва да избера от колоната, от таблицата users, т.е. реда, в момента че малко мисля за 100 неща в момента и малко се разконцентрирам. Значи, трябва да... Пак се разконцентрирам. Трябва да избереме от таблицата users редът, чието ID е 1. Как става това? Да видим. Select all. Какво означаваше? Всичко. Select all from users. Всичко така. Сега искаме да кажем където ID е равно на 1. Дайте го на английски. Където ID е равно на 1. Равно на 1. Добре, нека да напишем просто where, пак, уния кавички, равно на 1. Виждате ли сега? Тук забележете, че е с 1 равно. И сега това, ако го копирам и го поставя в SQL, тук тая глупост. Какво става? Колко ми изкара? Само това са 1. А добре, искам да избера всички... Искам, примерно, да избера само колоната username. Как става това? Вместо звездичката, какво пиша?
username. И по този начин какво казваме на MySQL? Избери колоната username от таблицата users, където ID равно на 1. Нека колко това изпълним, да видим какво ще стане. Оп, така. Какво стана? Излезна само username bench. Вижте ли? Ако искам да изберем примерно ID и username, какво трябва да напишем? Точно така, тук пишем, само че в отделни пак кавички, ID запетая username. И тук си ги изборяваме всички колони, които искаме да изброим. И нека да видим какво ще стане. Ето, ID, username. Няма нищо друго, което се И така, я сега гледайки така, кажете ми, това страшно ми изглежда толкова много. Не. Просто знаейки английски, много лесно може да се справите с тези команди. Select all, се пише select звездичка, промисът, бла-бла-бла. Знаейки базово ниво английски, вие може да се справите с SQL без абсолютно никакъв проблем. Ако искаме да изберем където ID е равно на 1, и, примерно, username равно на печо. Точно така. Пишем end, защото казваме и... Това не трябва да се едно говоря английски. И username равно на... Забележете, когато е текст, трябва да е в кавички. Няма значение. Препоръчително е в двойни или в единиш, няма никакво значение. And username равно на Pencho. И ето сега това, като го копирам. Колко реда ще ми се покажат? Pencho, тук са си нормални кавички. Тук са си нормални кавички. Да. Добър въпрос, тук са си нормални кавички. И тук? Ще имаме два реда А. Ми така, да ще имаме един ред, защото казахме където ID е 1 и username е Pencho. А ако username, примерно, ако търсим където ID-то е 1 и потребителското име е равно на 5, какво ще ни върне според вас? Просто няма да върне нищо. Ето ще ти каже, MySQL ще ти каже. MySQL върна празен резултат. Цялата философия на MySQL за избиране, нали, на... Всъщност така, не става цялото. Схванате ли Select как работи? Select, схванате ли го? Select, схванате ли го? Как се прави кодировка на... Тоест, това ще го говорим, тук не говорим за кодировката, говорим за хиране, което ще говорим в следващата лекция. Това е Select. Добре, сега. Реално къде в практиката може да се използва тази среда, според вас? Никъде. Където има списък с потребители. Където има списък с потребители, можем без проблем да използваме тази заявка. А където искаме да видим само на един потребител профила, използваме същата заявка, само че имаме светлоера клаузата. ID равно на 1. Това е. Практиката това се ползва много. Добре, обаче представете си, ние там правили сме структуралисти, обаче в един момент усещам, че нещо сме сгрешили и просто искаме да редактираме нещо. Какво прави в този случай? Да, за да редактираме, само че не се казва edit, а се казва update, т.е. да обновим информацията. И пише MySQL заявката update, което означава обнови. След това какво пишем? Искаме да кажем обнови users. Само казваме обнови users. Ей, днес прави някакви рекорди. Select users просто. И по този начин казваме, че ще обновяваме колоната users. И значи, на български, аз ще го казвам на български и ще ми кажете как е на английски. Обнови users, задай username равно на ясен. Set username равно на... Това валиден... Защо не да се сборим?
Поръчително е, не е задължително. Моля? Точно така, супер забележка. Кавички. Сега, ако това го изпълним, какво ще стане според вас? Мислете логично. Казваме на MySQL, че ще обновяваме таблицата Users и ще зададем username да е равен на ясен. Кой от текущите два реда ще се редактира според вас? И двата, тъй като не сме задали кой точно ще бъде редактиран. И за това на мен ми се е случвало, само че при не тези заявки, всъщност при тези заявки ми се е случвало, вече на голям проект с примерно над 1000 потребители, да изпълня тази заявка, най-тъпото е, че на всички се промени потребителството им. Разбирате? И това се как ме разговаря на това, де? Бекъпи. Това се правиш бекъпи за такива случаи. И за това, в случая, казваме, обнови потребителите и задай юзернейм да е равно на ясен случай. И нека сега, като изпълним тази заявка, да видим какво ще стане. Ето. Ставаме тук. Казва, два реда са... Преведете ми affected. Ефектирани, т.е. Засегнати, точно засегнати. И сега, ако отидем на browse... Вижте. Промени се. Окей, ако сега обаче искаме да променим само където ID е равно примерно на 2, какво пишем? Where ID е равно на 2. ID е равно на 2. Само че нека вместо ясен тук да напишем примерно ID. И сега, като изпълня заявката, вижте какво става. Тискам бутона Go. Един row е засегнат. И ето. Промени се само юзернейма на ID2. Видяхте ли? Сега обаче, ако искам да променя на първият ред името и паролата, какво пише сега? Айде пак да го напишем от начало. Ако искам да обновя името и паролата, какво... Точно така. Set username на Петко, примерно. Password на... Оп, тук трябва да е запетая. Няма никакво значение. Само, че тук вместо да пишем end, пишем запетая. Просто изборяваме кои колони искаме да променим. Set username равно на Петко и pass равно на qwasd2. Където ID е равно на 1, where ID равно на 1. Следвайки логически нещата, сложно ли? Просто английски, нищо повече. И ето. Оп. Вижте какво каза. MySQL каза неизвестна колона PASS. Списъка с... Да, вместо PASS е password. Точно така. Внимателни сте. И като натисна Go. Ето един row е... сегнат. И... Никво променихме, юзернейм. Да, ето. Юзернейм 1 е Петко вече. С парола QWASD2. Мисля, че обновяването е просто. И сега, в практика, това къде се използва? Моля? Да. Точно така, забравя си паролата. И някакви там администратори ти изпращат някакъв линк. Който линк, след това като зададеш новата парола, се прави точно тази заявка. Update users, set password равно на новата ти парола, where ID равно на твоето ID. Страхотен пример. Другаде къде си какво да прави? Като искаш просто да си смениш парола. Или просто да си смениш данните, примерно да си смениш името. Или имейла. Ето там се използва update заявка. Изключително често труд си ползвам. Моля? Или, примерно, ако искаш да редактираш името на публикация, ще напишеш update post set name, примерно, равно на Любчо. Просто е главен герой в лекциите. Пич по лекциите. Това е апдейт. Като не е по Джоди Аплс. Така.
скоро не съм получил Snapchat. И така. Следващото нещо, след като разбрахме как се избират, как се редактират данни, кое е следващото нещо? Как да проверяваме данните? Това го прави PHP. Значи, научихме се как да избираме данни, как да редактираме данни. Следващото нещо кое е? Да копираме не баш. Бум! Следващото нещо, което ще видим, е да изтрием. Изтри на английски е... Ей! Да! И сега, как да кажа? Изтри от users. Или from users. Ей, но вие знаете английски. Delete from users. Спира се. А! Трябва го закупва се. Значи тук съм като Хитлер. Говорихме за Delete. И сега, ако изпълня тази заявка, какво ще стане според вас? Целият юзър ще бъде... Всичко ще... А това колко често ми се е случвало? Не е истина. Значи по-ганото от нещо да редактираш една колона и да изтриеш всички записи. На мен веднъж ми се беше случило при паролите, погрешка бях сменил на всички паролите, обаче те са кеширани, ние нямаме създание, това ще разберете по-нататък как става. Абсолютно всички потребители бяха зададени някакви случайни пароли, които дори ние самите не знаем. И беше много толкова и заглучено, се справихме с блъсканици и отгола. И сега това го изпълним, казахме, че изтрия всички потребители. Изтри всички потребители, където ID е равно на 5. Where ID равно на 1, ако напишем. Или айде where ID равно на 2. Какво ще стане в случая? Какво ще стане? Що? Защото няма така потребител. Но в случай, че има, ще се изтрие само това. Да. А ако искаме където ID е равно на 2 или username е равно на... Or. Пишем or. Елементарно. Това е... И нека сега да видим какво ще стане. Трябва да се чутава в училище мисло си. Опа! Два реда бяха изтрити. Защо? Защото единия ред беше с ID 2, а другия ред username му беше 5. И всъщност изтри сега потребители. Добре, след като ги изтрихме, сега трябва да ги създадем. Предлагам да видим каква е заявката за създаване на записи. Тук има една команда undo. Няма команда undo, за съжаление. Добре, как е... Как се вмъква тревога? Коя команда се вмъква? ADD. Какво каза? Insert. Което е и в PHP MyAdmin. Ето и тук е insert. И нашата команда, която търси, също е insert. Затова искаме да добавим в таблицата users. Какво пишем? Ми, не съм сигурен, но сега ще пробвам. Не. Вкарай в потребителите. Insert in. Into. Малко граматика. Но иначе сте прави, да. Insert into users. И сега. Със стойности. Вкарай в users със стойности. На английски. Values. Просто пишем values. Пишем скобички и тук сега. Разделяме с запетая всяка една колона каква стойност да присвои. Сега, първата ни колона е ID. Трябва по някакъв начин да направим така, че ID-то да бъде автоматично с едно, нали така. Тук пишем просто no. Тук пишете no. За да бъде каквото си е там, той ще си направи целите команди.
Следващото нещо е username. Пишете пак в двойни кавички. Примерно айфа. Следващото нещо паролата е OKTC Pass. И следващото нещо имейл е нещо си, кромба нещо си. И сега какво ще стане, ако изпълни тази заявка според вас? Мислете. Че ще създадем потребител с ID 1, потребителството ми аз е Георгиев, паролата е Георгиев Пас. Ми, подобно освен ID-то. ID-то няма да е едно, а ще бъде три. Така, оп. Ви. Какво казва тук? Column count doesn't match value counted round one. Означава, че нещо сме объркали тук, не сме избили всички... Нещата не съвпадат. Нека да видим... Тук, ей, иначе не ме оставяте да го кажа. Да, пропуснали сме да кажем името. Ще си напиша името. След като натисна бутона Go. Оп! Един ред беше добавен. ID на вкарания ред. Какво пише? 3. А защо е 3, а не 1? Защото преди това имахме 2. Ако примерно последният беше с ID 6, след това сме избили всички. Ще ID 7. Първият добавен ще бъде с ID 7. Точно така. И ето бяхме добавен, реда е добавен с ето тези данни. А ако искаме да добавим ред само с оказвайки само примерно username, какво пишем? Според вас. Няма как да знаете, защото не съм го казвал, затова първо трябва да го кажа. Трябва да окажете, тук има едно спомагателно така преди values. Нали, ето сега беше values и тук изборявате колоните, нали така. Ето тук преди Валюс има едно спомагателна скобичка, в която да опишете кои колони да бъдат засегнати. Да. И примерно казваш, вкарвай в users, примерно username, парола и само това. И тук казваш username, примерно OKTC и парола, примерно OKTC pass. И в случай какво ще бъде създадено, я ми кажете. Точно така. Значи, първата оказана колона в първите скобички, нейната стойност ще бъде първата стойност в ето тези вторите скобички. Значи, какво ще стане? Юзернейм колко ще стане? А паролата, колоната пасов колко ще бъде? Моля? OKTC pass. И така, ако тук имаме примерно някаква трета описана колона, примерно type и тук кажем admin, колко ще бъде типът? Admin. Сега ако изпълним това, знаете какво ще стане. Предложения. Нищо няма да стане, ще каже оп. Unknown column type. Превод означава неизвестна колона тип. Затова просто ще махнем това тип. И тук ще махнем стоеността на тип. И go. Magic. One row inserted. ID 4. Да? Така. Първо. Трябва да се изтрият всички родителски хора. Което гадно. След като ги искате, значи зависи кой искате. Ако в момента искате от тук... В случай, че няма никакви потребители.
Значи, нека да напишем заявката набързо за изтриване, как да беше, тъкмо да си я припомним. Как беше? Delete. From. Users. Това ще изтри всички потребители, всички записи. И ето сега, опа. SQL трябваше да кликна. Тук да го поставя, да натисна Go. И ето. Няма ни. И сега трябва да отидеш в ето тук има едно More Operations. И от тук ето това Auto Increment. Increment. Трябва да го сложиш на едно. И като натиснеш бутона Go. Обаче тъй като аз съм с някакъв бъг в PHP MyAdmin не ми се сменя. Иначе тук като го смениш на едно, от след това си почват от единици. Но аз съм с някакъв PHP MyAdmin бъг в някаква стара версия и не става. Но иначе това е начин. И така. Значи научихме се как да изтриваме. С коя команда ставаше? Delete. Как да избираме? Select. Как да обновяваме? Delete. И? Какво стана? Как да обновяваме? Значи избиране, изтриване, вмъкване и редактиране, апдейт. И с тези 4 команди, ако щете вярвате, ако щете не направим Facebook. Само с тези 4 команди. Е, техните заявки не са дълги 10 символа, техните заявки са дълги примерно 5-те такива реда. Но се използва. И оттам нататък няма толкова сложни неща. Просто трябва да видите по-специфични неща, но това вече става като напреднете с практиката и така нататък. Така, има и по-сложни заявки, разбира се, които, тъй като тази лекция е на приключване, няма да ги разгледаме. Но да. Сега казахме Select, казахме Update, казахме Delete, това е лекцията. Тоест това е презентацията. Домашното ще бъде качено утре, заданието на домашното, което няма да бъде сложно, ще имате примерно да направите три таблици. Едната таблица Users, другата таблица Post и третата таблица примерно Comments. И примерно на всяка една таблица ви е казано, че таблицата Users ще бъде с автоматично надграждащо се ID, т.е. self-increment. Трябва да има username, трябва да има парола, трябва да има name, примерно казано. След това другата таблица Post, трябва да имате ID, трябва да имате title, трябва да имате campaign, така. Няма да бъде нещо сложно, ще видите. И дори се надявам на някой от вас да ви е приятно следващото спомене. Много добър въпрос и щях да го пропусна. Как да ми изпратите структурата на таблица? Така, не. Значи като си създадете цялата таблица, отивате в... Ето тук отгоре, където е Database CMS, кликате тук и отивате на един бутон Export. Виждате ли? Бутон Export. И след като зареди, моят компютър е бърз и затова ако взема. Доста по-кратко време, наколкото ваше взема. Натискате отгоре бутона Go. Ето е бутон Go. Точка SQL. Единственото, което ще искам от вас, този архив, този SQL файл, да го сложите в архив, т.е. да кликате десен бутон на архив и да го качите. Това е. Значи, страхотен въпрос, тя да го пропусна. Отидете в Export, Go, това го добавяте в архив, качвате го системата и това е. Накратко, я ми кажете, вие сега толкова сложен ли е този SQL. Insert е малко по-специфичен. Но останалото си е просто английски. И накратко това е.